Ăsta хора съм Вайло и днес ще правим видео с топката и нека да започваме. Ако ви харесват, препостете за мен. Как видях ви хода, топката прачихме не знам аз къде. Оператор, идвай ти! Къде да съм оттами аз тука? О! Ето ни хора и двамата с оператора. Брат. Операторе! Чакай, не идвай. Ау! Операторе, да знаеш, че се закрещих. Къде е топката? Охо, как ще вземем? Правата се. И хора, касо! Хора, изпуснах си просто телефона и за това ето го. Ето го Марто. Марто, задръж. И ти беше от мен, хора, ако ви харесал клипа, оставете един лайк и чао! И се абонирайте за канала. Айде, чао!